знаеки, че задължително трябва да спечелим този матч, първи матч пред собствена публика, имаше известно напрежение в отбора, което ни попречи да разкрием истинските си възможности. Много съм доволен, че въпреки това успяхме да се мобилизираме, да покажем класа в края на третия и най-вече в четвъртия гейм и да затворим гейма, затворим матча. Очакванията ти за утре? Очаквам, надявам се, вярвам, че ще играем по-добре, защото сме по-добре подготвени от това, което показахме днес на игрището и се надявам да намерим една чиста победа. Докато не стане официално нещо, няма да го обявявам, защото от опит последните 2-3 години тук доста си изпатих. Ме свързаха навсякъде по клуба, разговарях, но докато не подпишеш, нали, нищо съществено не е станало и не бива да го обявявам. Така че като парафирам със сигурност, тогава ще кажа, че съм подписал, защото кога съм подписал и не подпиша, всичко става, така че да изчакаме малко живи и здрави, като подпишем тогава. Говоря с 2-3 отбора. Напреднала фаза с контактите, но малко търпение. Мисля, че аз се казвам тук последните 10 дена, следващите 10 дена, следващите 10, но наистина се надявам тук до 10-12 дена всичко да приключи и да съм подписал. Очакваше ли толкова труден матч срещу Япония? Ами честно казано да, очаквах тежък матч срещу японците, защото се представиха добре минали уикенд срещу Русия и ние не сме в най-доброто си състояние. Виждате, че много работи ни куцат, но даваме максимум в момента всички момчета на тренировка и се надявам полека-лека с мач на мач да изглеждаме по-добре, защото наистина има много какво още да наваксваме във всички елементи. Виждате колко тежко с отбор като Япония. Да не говорим за по-силните отбори като Русия и Куба, където, нали, нивото е доста по-голямо. Надявам се всяка изминала тренировка да напредваме. Имайте предвид, че ние в момента така, дори и днес направихме доста лоши работи, които така надявам се те първо да изчистиме. Още не сме в такова положение, където като се мъчиме 3 гейма с отбори като Япония. Не сме още в оптимална форма. Има така доста неща, които новия треньор иска. Не можем да не свикваме с тях, защото не си малко българчета, ще ни трябва, може би, малко повече време да свикаме.